Ама суло ще трябва, няма сол. С края, мамо. Не с топчетата, само с топчетата. Другия по-звучи. Другия педал по-звучи. Не знам какво е сърце. Тя ще не върви тук. Стане върви тук обаче, усеща къде да удря. Пробай с ръце, тате. Я посли палките, пробай с ръце. Дайте спът. Не дей много да не... Леко обаче. Не, остави. Ще пратим на Евровизия. Обратно. Добре. Чек. Не знаеш.